Здравей, трейдери! Днес ще разберем как да четем новини, кои реално са окей, кои не са. Първо да започнем с това, че ето така ще ви изглежда трейдинг видеото в началото. Пълна мацаница. Като какво трябва да направите? Да махнете всички жълти папки. Общо всяка една жълта папка е поредната безмислена новина, която може да се пусне, незначителна. Така също махаме всички неважни за нас пеери, като ако търгувате злато, ако търгувате всичките тук индекси нагоре, NASDAQ, S&P и така нататък, всичко това се прелива през долара. Долара ще показва всичките тия данни, така че аз търгувам само тези три двойки, които ги засяга, като вие ако търгувате всяка една от другите, ако тя корелира с долар, по-добре вижте и долара. Така, сега би трябвало така да ви изглежда всичко. Като сега да обсъдим примерно тази седмица, когато бихме търгували. Първо, всяка една папка, си има определен час, данни за нея, какво ви интересува, какво не ви интересува. Има съответно и проценти, които се очакват да излязат и така нататък. Всяка една папка има часове, освен тези, които предстоят да бъдат обявени, като специално октомври месец много от тези папки ще се бавят. Просто самото правителство на Америка пусна такова нещо, че няма, че са почивка горе-долу важните, примерно unemployment rate, non-farm employment change, те са много важни, unemployment claim пак. Така че те предстоят да бъдат издадени и май ще е в края на октомври. След това, нали? Но в кои дни по принцип бихме трейдвали, ако тук примерно всичко си беше като както си трябва да бъде по часове. Не бих търгувал петъка със сигурност, независимо която сесия търгувал. Четвъртъка бих го търгувал, стига, нали, ето тези новини да не са по едно и също време и трите. Ако са, ще търгувам само единствено в Лондон най-вероятно и ще гледам да съм затворил сделката преди Ню Йорка да отворя именно в 3. Така, срядата трейдваме, но само единствено след като е свършил този митинг. Понеделника не сме търгували, но пак не е проблемен. Така, кои новини са проблемни и кои не са, това ще обсъдим. Проблемните новини са тези, които по време на движение на цената, когато излязат, правят голяма корекция. Тази голяма корекция, дори и да е останала само под формата на Wick, ето това нещо, тогава не е много хубаво да се търгува. Тоест, вие сте го виждали, има примерно някоя новина, има нещо, което цената за рамките на една минута, 5 минути е направила голямо движение, което после по един или друг начин променя идеята за деня. Или променя прайс деливерито, просто изцяло не трябва да го търгувате такова нещо. Окей, новини са тези, които примерно правят корекция в размерите на 40-50 пипа. Това са новини, оранжевите папки, както казахме, някои червени папки, които са самостоятелни. Но, примерно, да видим, миналата седмица си имаше новини. Ето тук, в тази свещ някъде, нали 4.20, да, добре. Значи тук в тази свещ някъде е имало новини на паунда. Сега сме на паунд долар, виждаме, че идеята на паунда после, той е трябвало да се качва явно, още от Лондона, още от преди да се излезе тези новини. Виждаме, че това по никакъв начин не променя структурата на цената. Тук обаче имаме в 5 часа после тази новина за долара обаче и виждаме как това нещо вече е корекция от 100 пипа. И това бих казал, че е пак много голяма свещ, даже тук има почти 200. Като цяло идеята е просто да се избягват такива новини,
които изцяло ще променят байса за деня. Като това е причината, примерно, ето такива дни, така, в 1 час или веднага след това, примерно тук са 4.45, тук е 4.50, 5.5, това е такова стакване, нали, на новини, или тук в 3.30, че да, ето на 25 септември, четвъртък. Аз тази сделка помня, че я хванах преди новини. Много преди новини, 10 часа. Ама иначе, ето, четвъртък 3.30. Четвъртък 3.30. Виждаме, че маркета прави корекция от 250 пипа. Заради това нареждане от новини. Като то не е корекция, реално то е в посоката на движение. Въпросът е, че с нареждането на няколко папки, новината, нали, освен че се умножава, независимо какъв резултат, просто се умножава движението и става много, много, много по-волатилно. Отделно има дни, в които, примерно, излизат много важни новини, примерно като Unemployment Change, който ще го имаме, примерно, в петък. Да, Unemployment Rate, Employment Change, Unemployment клеймовете, това са все такива по-интересни новини. Данните от тези новини, когато един вид се знае за тях горе-долу кои проценти ще излязат. Предвид това да се знае за тях, имам предвид в Америка примерно излизаше данни за FOMC, което е тяхния лихвен процент и съответно излизаха данни и знаеше се горе-долу какви проценти ще има и така нататък. И маркета беше предубеден, отиваше си на едно място и това си. И нямаше значение структура, нямаше значение ликвидност, нищо нямаше значение, просто защото в същия ден, в който излизаше тази новина, се движихме само нагоре. И това е. Няма какво да се прави. И това е, че при такива големи новини, по-добре наистина да не търгувате, просто защото целият ден цената се движи на където би отишъл по принцип, след като излезе тази новина. Моя съвет по принцип за всяка една сесия, било то, примерно Лондона, примерно Азията, от 2 сутринта до 8 сутринта, примерно. В този диапазон рядко има новини, така че няма да го коментирам, ще дам пример с другите. Лондона, който почва от 9 до 15, така ще го пишем, да, когато се застъпва с Нью Йорка. Така, тук си излизат новини. Какво правим? Излиза, примерно, някоя новина в 11 часа. Не дейте да търгувате в 9. Така. Излиза новина в 11 часа, тя ще е първата за деня. Не дейте да търгувате в 9 часа. Защо? Защото това, което казах, маркета си има някаква посока заради новината и той ще си ходи към нея, едно на ръка, и второ, просто ако сте в сделка, примерно от 9 до 11 и в 11 излезе новината и ви стоп-аутне, въпреки че сделката ви била примерно на плюс и така нататък, просто не дейте. Другото нещо, ако ще търгувате примерно в 11, ако излизат новини, или в 2, или в 3 и така нататък, ако е във вашия прозорец на ненатрейдване, изчакайте по-добре новината. Ако направи корекция в рамките на 50 пипа, които обяснихме, 50 пипа е много малка корекция, нормална за цената, нали, когато има новини. Новините не са лошо нещо, имайте предвид. В смисъл, не са лошо нещо от това, че носят волатилност на пазара. Примерно понеделниците рядко се пускат новини и може да се види, че той си е просто бавен и монотонен, когато няма новини. Това е. И цената е още по-непредвидима, когато е бавна и монотонна, защото няма толкова голямо движение и един импулс може да бъде направен от много по-малко пари, съответно. В смисъл, ако в един вторник, за да се направи 50 пипово движение,
са нужни примерно еди колко си милиарда, в понеделник не са нужни чак толкова много пари, защото просто няма съревнование, нали, в парите сега. Няма никой, просто е празно. Така, съответно, тези неща ги обяснихме. Изчаквате новините, когато има по-голяма корекция от 50 пипа, не дайте да търгувате. Изчаквате винаги новините да излязат и едва след това, примерно, бих казал 15 до 20 минути бих трейдвал след това. Но по принцип 5 минути, ако имате някакъв сетъп, който седи, и 5 минути са достатъчни, просто защото има преди новините да излязат има 2 минути, които цената почва да скача и 2-3 минути след като новината излиза, докъде всичко се нормализира. Но да, изчаквате си ги и така нататък. Другото, което трябва да обясним, ето тук в филтрите имаме ето това сиво нещо. Това е всеки път, който примерно някое правителство, някоя банка, някоя институция излиза в почивка. Това по принцип е ден, в който ви съветвам примерно да не трейдвате. Да не трейдвате, защото примерно в случая German Bank Holiday. Това по принцип за еврото водеща институция, водеща държава, мисля, че е Германия, няколко мисли и знае да ме поправи, но т.е. това, което им предвид е, че що имаме почивка, нали, на тази банка, на тази институция, това не е една банка, имайте предвид, това е за цялата страна, а те търгуват евро, главно. Всичките банки и всичките институции по принцип търгуват повече валути. Съответно, когато една институция падне за ден и си каже, нали, че е почивка, по-добре не търгувайте. Това издърпва една волатилност от пазара и пазара става много по-бавен отново, казваме, и много по-непредвидим. Това също е случай, в който не трейдвам. Най-вече ако е за американците, тогава наистина, независимо коя двойка, какво, не трейдвам. Разбира се, ако двойката ви не е засегната от долар, давайте смело, но да, паунда също, нали, ако е в почивка и вече и еврото, това са. Другите, примерно, не съм ги виждал толкова много да правят почивки, но те не са и някакви мейджори. Така че, да, в зависимост от вашите си интереси, направете таблицата с вашите валутни двойки, но при всеки случай махнете жълтите папки, оставете оранжевите, защото някой път оранжевите са си червени от всякъде. Просто не са ги наредили така по-важно, защото аз не знам. Но да, това е видеото. Надявам се да ви е било полезно. Бързо късо видео за новините. И така, благодаря за вниманието, абонирайте се канала и чао!